Добър ден в студиото. Сега казвам на Диана Григорова от Областния информационен център. Добър ден. А повод е да я покани информацията, която вие пуснахте, че близо 98 милиона лева за технологична модернизация на малките и средни предприятия в България се отпускат с евросредства. Кой точно може да се възползва от тези пари, по коя оперативна програма, какви са сроковете, все въпроси, които съм сигурна, че интересуват именно хората, които се занимават с малък и среден бизнес. Да, така е. Действително стартира нова процедура и тя е по оперативна програма Конкурентоспособност. Процедурата се казва технологична модернизация в малки и средни предприятия и касае точно тях. Верно е, че близо 98 милиона лева е размера на процедурата, като там могат да кандидатстват микро, малки и средни предприятия. Микропредприятията могат да кандидатстват от 100 до 500 хиляди лева, малките предприятия от 200 до 1 милион лева и средните предприятия от 300 хиляди лева до 2 милиона лева. Основната цел на процедурата всъщност е да повиши конкурентоспособността на тези предприятия в България, защото знаем, че малките и средни предприятия са основния мотор на икономиката. Има ли определени сектори, от които трябва да са тези предприятия, за да кандидатстват? Да, и има конкретни насоки за кандидатстване, където са разписани конкретно допустимите фирми и секторите, в които те трябва да работят. Това са сектор С, преработваща промишленост, сектор J, създаване и разпространение на информация и творчески продукти и сектор М, научно-изследователска и развойна дейност. Допустимите дейности са разделени в две основни групи – инвестиции и услуги. По елемента инвестиции фирмите могат да закупуват оборудване, представляващо дълготрайни материални активи и дълготрайни нематериални активи, пряко свързани с постигане целите на проекта. Освен това, има един елемент услуги, където ще се финансират консултантски услуги за изготвяне на проектното предложение, визуализация на проекта и одит, ако такъв е необходим. Срокът. Какъв е срокът, за да се кандидатства? Крайният срок за кандидатстване е 23 декември 2013 година. Нямат много време фирмите. Пълните документи, информация, откъде и как? Пълните документи може да се намерят на сайта на оперативната програма или също на единния информационен портал EOFunds.bg. Или пък в областния информационен център. Или пък на място при нас. Всеки е добре дошъл. Където всъщност разполагат с пълна информация за изискванията. Благодаря ви, Диана Григорова от Областния информационен център. Надявам се да сме били полезни на представителите на малки и средния бизнес и дано те да успеят своевременно да се включат и да се възползват от тези близо 98 милиона лева, които Европа сега ни дава. Благодаря.